Здравейте хора, аз съм Дото и днес ще говорим за това, което си купих по време на черния петък. Работите не бяха чак толкова много, освен прах за пране. Без моята пичове, купи си прах за пране, беше на добри пари. Но, искам да кажа също така, че си взех изключително добрата клавиатура, на която ще има ревю. Някой за някаква бюджетна е. Тя е просто така доста интересничка, ще има скоро ревю на нея. Retragam Visno. Ще има ревю на нея. Имаше Dark Avenger на промоция, въпросът е, че не си го взех. Някъде тук ще има някаква снимка или тук някъде около мене. Ще има снимка на какво представлява клавиатурата, а в описанието ще може да се намерите и да си купите от където си искате. Но по-лесно ще има линк в описанието, за да намерите по-лесно, ако ви хареса случайно клавиатурата. Тя пак е с сини такива свичове, няма значение какво да ви говоря. Освен че си взех и също така прах за пране, клавиатурката си взех и също така другото важно нещо, което иска да си взема от супер доста време, това видео няма много дълго, също така искам да кажа. Другото важно нещо, което си взех и е нещо супер готинко, което иска да си взема от много време, а това са бежични слушалки. Гледах постоянно ревюта, гледах навсякъде, не иска да дам много пари, иска да се огранича от бюджет 50 лева, но не искам да е някакво менте, искам да е нещо, което се е доказало, пичове, и също така искам да не давам повече от тия пари, които искам да давам. Искам да давам много пари, също така се ръководих от ревютата на хората, които си го купили, става въпрос за Ямак, пичове, и единството нещо, с което се набутах през целия черен петък, освен че като тези две газарийки, взех един бокучов HDMI кабел, пичове. Никой не знаете кога може да ви дотрябва един, аз винаги имам много и се набутах с него. Не ми трябваше, но за да докопам безплатна доставка ми трябваше очевидно. И си здобих с тези бежични слушалки, които ще ги видите някъде ето тук. Също така мога да намерите кабелчето тук, като виждане. И да, ще има линк в описанието на всички тези работи. Но слушалките така доста интересни излязоха, няма какво да кажа, освен че са доста читави. Не съм ги взел още, в момента ги чакам да дойдат, все пак вчера петък беше петък, сега в момента е неделя и докато дойдат най-вероятно ще стане може би средата на седмицата или другата седмица. Марката е пълен, не знам, скептично настроен съм, а плюс на хората така, че спокойно слушалките са добри. Има ли някакъв проблем с звукоизолацията, но според мен не е проблем, защото аз искам да слушам някакъв вид музика, защото в фитнеса, пичове, пускат малко не такива песни, които искам да слушам. Аз искам някой път малко по-хард музичка от сорта на Five Finger Dead Punch или някакви такива по-груби работи. Хард рок, метал и така нататък, за да се надахам, за да дигам повече, да правя повече. И да, пичо, трябва ми малко по-хард музика и затова си взех бежични слушалки. Се надявам тия да са добре, ще ги ползвам един период от време, може би месец, и след това ще ви кажа моето позитивно ревю. Дали е позитивно, не е позитивно, ще има ревю на тях, ще говорим за кусури, за плюсове и минуси, изобщо за цяло, като цяло. Също така ще има ревю на клавиатурата, както миналата година имаше на Dark Avenger. Както знаете, на моя канал правим доста ревюта всяка година, свързани с клавиатури и не само на бюджетни съответно, за да може ви да си ги купите. Съответно не искам да дам пари за Razer, имал съм Razer, знам, хубаво е, след това го продадох, както правя с всички клавиатури, които купувам, след това ги продавам, защото не ми трябват, имам си. Но тази клавиатура явно висното, ако ми хареса, ще си остава, защото моята е на летене вече, Deluxe Pool механична имам в момента от няколко години и мисля, че трябва да се смени. И да, пичове, за мишок нямам проблем, но да. Да, пичове, това са нещата, които си купих от черния петък. Началото на видеото беше малко странно, но иска да го направя малко по-интересно за вас, малко по-ентертейнинг, но похарчих не малко пари, честно да ви кажа, защото купих доста прах за пране. Някой ще каже, Радо, ти нормален ли си да купуваш от черния петък прах за пране? Еми, като ме на добри пари, пичове, по кой смисъл прах за пране си купих. Това е хубава постъпка според мен, защото Мадара ще се зарадва, плюс това съм ги оползотрил в нещо хубаво парите. Да, малко газарики, фърлихме една, явно 200 лева фърлихме, няма нищо, нормално. И сега почваме да се стискаме, защото идват и Коледа. И рождени, боже, имам рожден ден на 23 януари, майко, търча, нищо. Та, пичо, е, това от мен. Надявам се видеото да ви е харесало, това си купих от черния петък, надявам се не съм се разтягал много във времето, искам да съм максимално бърз и точен. Това видео явно ще го кача до вечера, това съответно за ваше неделя вечерта или понеделник сутринта, зависимост от това дали съм го насрочил или не. Та, пичове, това от мен,
Чао, чао! Ще се видим скоро в следващото видео и ще ви гледате скоро ревюта на тези неща, които сборих тук. Като нещата, които мога да ги видите в този клип, може да намерите линк в описанието за тях. Това от мен. Чао, чао! Надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, ви подканам да ме подкрепите чрез лек донейшн чрез PayPal. Като така помагате на мен и развитието на канала ми. Линк в описанието.